част 2 на новите истории за Roblox. Първо искам да ви разкажа за една хакерка, която хакира за Коледа новите участници в Roblox. Искам да ви кажа, че трябва да се пазите, защото в Roblox изникна грешка, която се намира точно в тази игра. Аз играя специално за вас, за да ви кажа, че тази хакерка, която мрази децата, които обичат Коледа, играят коледните игри на новия видеоклип на Тока Бока. Тя мрази Коледа и по тази година тя се роди. Имаше много тъжен ден, защото майка и баща я изоставиха. И затова тя има много тъжен ден. Искаше тя да празнува, но всички приятели я предадоха и буквално не ги интересуваха какво правеше тя, какво искаше да правиш тя. Буквално нищо не искаше, само искаше да отмъсти на всички и за тези, които дори не познава. Тя се намира в играта Калмари и тук вие си избирате дали да играете друга игра или да играете Калмари. Или трети вариант, въобще да не играете в Roblox. Но това не ви забранява да играете в Roblox. Просто всеки се решава. Тази нова хакерка, която беше в тази година родена, буквално изпръска целият TikTok с хейти и с много обиди за тези, които обичат Roblox. Изхейти ги. И буквално всички я намразиха, след като я напсуха. След това тя се ядосала и реши да хакира новите Тока Бока Roblox. Най-новата игра, най-коледната нова петиция Тока Бока Roblox Play, защото просто мрази всички. Аз не знам защо, защото нямаше добър ден. И затова искам да ви кажа да се пазите. Тази хакерка обладава вас и вашите номера, които си пишете в новата игра на Roblox, за новата Play Тока Бока Roblox игра. Затова искам да ви кажа, че трябва да се пазите. Тя иска да отмъсти за тези, които играят тази игра. Да влезне по някакъв начин с паролата на тези, които играят в момента играта. И в тази игра вчера дойде и разбрах тази новина. И буквално хакира тези, които познава. На тези, които не познава, ги схвърля и ги стрива. Които дори нищо не й направиха. Ако вас не ви познава тази хакерка, може да ви стри никога да не играете в Roblox. Но спокойно, пак ще имате надежда да имате Roblox и да играете. Ако играете 3 игри, които не са тези, които ще ви кажа чак в трета част, тогава тя няма да бъде там, ние ще си играете спокойно. Това видео не е чак толкова кратка, ама не е и дълго. Това искам да ви кажа пак отново. Пазете се, не се притеснявайте. Знам, че обичате Roblox, но няма как тя да не ви блокира или пък да ви насхейти и да ви хакира. Тази игра е намерена в Коледа, където е най-новата игра на Roblox Play. Тока Бока Play Roblox е най-добрата Play игра за всички, които обичат Roblox, защото Тока Бока и Roblox са най-добрите игри. И според мен също. Между другото, ако играете тази игра, трябва да знаете, че нас не само някой друг път може да ви нахейти, да ви хакира, ако ви познава. Може и да ви блокира в този момент
Ако не е тук, пак може да ви не хейти и да ви хакира. Тя в момента знае, че аз играя. Но буквално като наистина на тези, които не познава, просто не тя знае годините им и имената им, кога се родиха, всичко, каквото знае за себе си, за тези, които не познава, пък на мен нищо не знае, на колко години съм не знае, нищо не знае за мен. Затова мен няма да ме блокира или да хейти. Не се притеснявайте, но все пак се пазете. Не знаете кога може да дойде и да ви нахакира. Тя в момента си мисли, че някой друг път може пак да ме нахакира и да ми слезе в профила, да ми разбере всички тайни, какво имам, какъв ми е при живота, в живота, преживяване в живота ми. Просто всеки има личен живот, който според мене е таен живот. Просто не иска хората да разбират. Някои други хора, които са хакери на тези, които мразят, да знаят личните им животи. Не. Всеки човек не иска да се случи това. Това искам да ви кажа. Пак казвам, не се притеснявайте, но след памете. Не знаете ли на какво е способна? Не, че тя е готина, защото не е готина, тъпа е, защото има много мозък, секаш. Пазете се, ама не се притеснявайте. Както разбрахте, тази хейка и хакерка и мислите, че на 9, но както сега искам да разберете на 10:30 и почти на 11 години се занимава с деца, които може би са малки, не ви казвам, че сте малки, играят Roblox и искат просто да ви не хейти. Аз буквално скочих оттам, защото просто исках да ви разкажа докато играя Roblox. Иначе последвайте ме, ако искате да знаете името им. За трета част ме последвайте. Ще се видим отново. Чао, пилинца! И до скоро на всички. Обичам ви. Чао!